Орех, как ты видишь, ты има 4 скайбейза на Close Encounters, какво се случва? Те... Има повече хора във въздух. Има... Вижте ги! А, едните умират, едните падат! Бра, идвам и аз. Хайде, хайде. Скай. О, тени! О, вас, аз съм рип. Аз съм долу вече. Мисъл. Аз лязох долу. А, някакъв падна. Скайбейза, майко мила. Аз съм на макс между другото. А, значи 500. Майко, защо трябваше да падаме сега? Те няко... Майко, те всички са на Skybase. Да. Айде. Да, с тамата го бъдам. Стамба, скачам за тебе. Ще ги избия. Не, не можах да стигна. 5 кило ли си направила, бати машина? Ех, аз го пропуснах. Колко кило има другите? А, мне 4-2. Аз не мога да си... Тихо. Добре, мога. А, стоп. Баси. Хора, както виждате геймплей на 5 Skybase.